Имаме малко водка, която е обикновена водка и искаме да проверим колко е алкалността и съответно наливаме от тестера малко и виждаме, че водката е какво? Доста киселена. Така, и какво става, ако налееме в нея канген, който е 9,5? Наливаме малко канген и виждаме, че веднага алкалността се повишава. Тоест, ако пиеме водка с купче лед канген, може да се спокоим, че няма да се подкисели организма. Наливаме малко водка, която е обикновена водка и искаме да проверим колко е алкалността и съответно наливаме от тестера малко и виждаме, че водката е какво? Доста киселена. Така, и какво става, ако налееме в нея канген, който е 9,5? Наливаме малко канген и виждаме, че веднага алкалността се повишава. Тоест, ако пиеме водка с купче лед канген, може да се спокоим, че няма да се подкисели организма.